Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли на едно такова NoTanks тестово видео, в което ще пробваме един супер тъмен платформер, 2D платформер, който се казва Blasphemous. Не съм дори сигурен дали точно така се чете. Видях го от Слави Нинджата и определено ми се стори интересно и реших да го пробвам, да го видим заедно за какво става въпрос. Може би няма да правя някаква поредица в YouTube, но ще запиша така, поне сме на стримче в момента, известно време и ще ви го кача, за да го видите, да погледнете за какво става въпрос. Може някой от вас да се изкефи на играта и да реши или да я пробва, или да я погледа някъде. Може да дойдете на стримчето, тук започваме с някакво сейфче, New Game. Да, може да фолонете стрима долу в описанието и да дойдете, аз някой път може да подсъкам пак. Между другото, тъй като играта е пикселизирана, графиката й, си реквестнах за Switch, в момента играя на Switch, цъкаме с Pro Controller. Та да видим колко ще е трудна и неудобна, или пък ще е много удобна. Играта е много тъмна и я сравнява, казвате, че е като 2D Dark Souls. Много е кървясало, братко мой. Играта започва с клец. Тази вече се е превърнала в камък. And thus, guilt, repentance, mourning and every pain of the soul of all kind were visibly and tangibly manifested everywhere and in all of us. Sometimes in the form of blessing and grace. Sometime in the form of punishment and corruption. That divine will, equally pious and cruel, which we could not and will never be able to unravel, was called the miracle. Играта, между другото, има за всички платформи. Аз, както ви казах, и реквестник за Nintendo Switch, тъй като не мога да я разцъквам и някъде като пътувам. Предвид графиката и че не се изисква да е някаква супер сцепения. Това сме ние, между другото. Много е красиво. Аз не съм толкова фен на тия пикселейтед нещата, но ми се стори много добре нарисувана играта. Brotherhood of the Silent Sorrow, маняк. Това е братството на тихата мъка. Какво правим тук, Сайл? Оуши. Така, през Elta Consume One of Your Bilairi Flasks and Color Vitality. О, добре, това сме ние. Това ни е някакъв щит. Имаме някакъв даш. Има ли някаква енергия? Нищо не скриваме за момента. Кое ни е скока? Аха. А добре, с кое удряме? И виждат, забелязате ли? Тук почваме и можем и наляво, можем и надясно. Тук сигурно се боцвам в това. Е, малко! Им физик, добър вечер, машина. Я е това така да сложим. Благодаря ти много за почерпката, приятно гледане. Тестваме 2D Dark Souls. Виждате ли, всичко е много дарк. Доколкото знам, имаме горе в ляво тия два фласка, които виждате. И не можем да ги презаредиме тях. Трябва да стигаме до някакви като чекпоинтове. Да, ето сега то ми казва с Б. Между другото, друга причина и да реша да запиша това видео и да пробвам играта е, че играта не е някаква супер ефтина за такъв тип игра. Обикновено тия пикселейтед игрите, дори и да са... Така, това е надолу. Дори и да са някакви много добри, не са над 20 евро, а тази мисля, че е примерно 25. Аха, това ни е Dash. И
Поради същата причина, между другото, разработчиците ми дадоха и някакво линкче, понеже, както казах, те ми пратиха играта. Това дава ли нещо? Не. Ми дадоха някакво линкче, от което... А, е, това може би са тия чекпоинтовете. Press X to rest at the pre-edora. Saving your game. Аха, това ни сейва играта. Какво става тук, бе? И същевременно дава ни като чекпоинт. А мастера прави 30 месеца, топва на кека. Мастер е, братле, жив и здрав. Аз съм супер. Щом е време за стримче, тестваме една нова игричка, така че можеш и ти да й фърлиш едно око. Благодаря ти много за подкрепата. Жив и здрав. И ти и цялата фамилия. Така, я да видим сега как го правим това с X. Задържаме го и то ни напълва, видяхте ли? О, и тия може да счупвам. Та, разработчиците ми даваха някакво линкче към някакъв сайт, който отново ви редиректва към код, който после се активирате в Steam, но не е директно в Steam, е по-евтин играта. Освен това, взимайки я от този линк. Абе, бате, тя играта почва и аз някакъв бос се изправя. Мога ли да... Мале, мале, мале. Тук ще се умира много. Бягай, бягай, бягай. А да, ако искате, може да се вземете от това линк, ще сложа долу в описанието. Чайте, че тя играта е сега почна. Некви... Как се хилва, хора? Добре. А то това дори не ни хилва на макс. Трябва някакво време да свикнем, да? Ще свикнем, бе. Ооо! Лепи. Това не беше най-точното место, което да пия. Добре, добре, добре. Чакайте сега. Сега сме наясно как се дашва, машва, гашва. Знаеме го и той. Ай, вижте къде ни връща. Ай, доколкото знам, презерят доч. Добре. Сега доколкото знам, трябва да си вземем някъде тялото. Да, е това ли не е тялото? Защото всичките неща си ги пазиме тук. Аз не мога да мърля. Значи той скача, удря. Някакси има някакво... Чакай, ти едно PTA да го накълцваме тоя маняк. Преди да съм пала дял тук маниакално. Айде чао, довиждане, дядо. Така. Бак се почва играта и почват някакви босове. Вие осъзнавате ли, че това верно си е някакво Dark Souls? Тук на петата минута, бате, не мога да убиме. Той психопат, бе, маняк. Видяхте ли го какво направим? От раната на този дед го убихме, си напълни каската
и си го слой на главата. Всичко наред ли, брат, какво има, бе? Ти ги пръскам. Тук мога ли да влезна? You need key to the chamber of the eldest brother to open this door. Това е Y ли, е? Вижте са, едно е да стреляме настрани. Едно е да стреляме нагоре. Има си схемичка. Това много ми напомня на тия олдскул игрите. Но доколкото знам, нещата са супер забъркани тук. И има супер много неща. Regretful be the heart, penitent one. I am Deo Gracias. With the cradle of affliction is what you seek. This can be found in the mother of mothers of the churches. It is a remote place separated from the rest of these lands by a great, sacred and forbidden door. Even a wise penitent like me knows nothing of what lies beyond those high. However, what I do know is that, according to the rule, one must carry out the three humiliations. One of them must be performed in the high mountains, covered in another in the depths of a dark and the last one at the end of the trail. Take this thorn and place it on the handle of your sword. Добре. If, when the time comes, as you grip your weapon firm, having grown with more, that will mean... Давай го тоя тор. You can check the items. Aha, с плющото. Добре. Even a wise penitent like me knows nothing of what lies beyond those high walls. О, да, ще подсъкам. Ще подсъкам тази игричка, искам да я разгледам. Добре, бе. Искам тук сейвче. Так, и да се напълним. Сега, чакайте, какво ми каза? Това мога да цъкнем. Мали, вижте колко работа има нагоре, бе. Ми кълпа харт с някакви сърца, които можем да си ги слагаме някъде. А това с хикса го виждаме лора. И всички са някакви супер тъжни неща в тази игра. Тук явно дишатигаме някакви скилове. Добре. Уоу. А това мога ли? Гарката нагоре. Мисля да си я закупя, изглежда много яко, пък и съм фен. Значи виждам, че и в, на стрима някакви хора казват. Оу! Това е интересно. Ще сложа линкче в YouTube. Сега в момента не мога да дам на стрима, но ако не бързаш Free Mind... Чайте да прочетам също с първо какво статък. С Р... Добре. Чакайте се, това ли е Р? Да. Трябва да се научим. Не е много лесно. Елегантно. Та, значи да. Разработчиците ми дадоха някакво линкче към някакъв сайт, от който може да се вземе игрицата. И хем е по-ефтина, хем и... Ами аз ще намажа там някаква почерпка от работчица. Така че може оттам да се вземете. Ако ви изкефи обаче. Защото между другото наистина не е много ефтино. Как мога? Мога ли да? Тук съм. В някаква параднявата. Какво е това? Някакъв... In order to use the prayer, open the inventory. Всичко е някакво... Equip. Всичко са някакви молитви, аз използвам тук като някакви молитви. Equip a prayer или няма инвентори. Oh, shit!
Ой, това горе в ляло ни е маната, бате, вече под кръвта. О, а това как да го взема? А това сега ще ме пипне, сигурно. Не ме пипай, маняк. А това е някаква баба ти Елена с някакъв сатър. Чакай се. Много ме кипи това с... Аз съм супер слаб между другото в такива игри, където трябва да натискаме някакви копчета специално да направим един вид, да отвърнем на удара. Стрима Аномали 19, стрима обикновено е от 20.30 до 23.30. Обаче, понеже днес е почивен ден, моля да се схванат. И това има стрим по-утрано. Това е основната причина. Ако всеки ден беше почивен ден, можеше... Е, аре, нямаше да има всеки ден сигурно стрим, че, но... Но чехме да подсъкваме. Чакай... Брат... Не ми прави май много демидж, а? Ей, знаете ли какво замислих? То, ако го... Да. Може би ни дава някакви точки. Играта действително и звук. А, какво е това? И звуците и всичко е някакво много забъркано. You'll find them caged all over Custodia. You can release them with any technique at your... Това са децата на лунната светлина, батинци. Имената са ха-ха-ха-ха-ха, хардкор. Не-не-не-не, не ме пипай, бе, брат. Доста малко кръсно. Много съм слаб. Маля, тук са какво правим? Може би е това? Чакай. Не! Добре, пиме кръв, така или иначе... Слабо, но с желание. Така иначе кръвта ни напълни догоре, така че не сме уейснали. Та игра ще се окаже доста забъркана. Играта изобщо, доколко знам, не е праволинейна, може би просто в началото е така. Опа, идеално място за... Кво? Кво ми даде? Даде нещо като карта. Май. Чай да се хилнеме тук и да се сегаме. Кво е това? Нещо не мога да правим тук. Ще има Green Hell, да, има програма. Благодаря на Митака. Тук какво се случва? Какви са тия хора? Някакви трупове, някакви рани. Sorrowful be the heart, penitent one. Welcome to Albero, sanctuary to this humble brotherhood of the kisses of wounds. Brotherhood of the kisses of... Kissers of wounds. Целувачите на рани, бате се това тук. Това е братството на целувачите на рани. Still employ it, but Tirso is my name. There are few of us who still care for the sick and ailing. With devout kisses, we bless the wounds of those who seek our protection. Thus both we and they remain at the mercy of the miracle. Time outside these walls passes by strangely. In sundowns, we need not contemplate. Check it. But if your penance happens to carry you under said skies, be so kind as to bring us some ingredients for our ointments. The will in the miracles shall show you which ones they are. Добре, а тук можем ли нагоре? О, можем, бе. О, мага. Double skill. Мога да го еквипнем. Equip rosary reads to your rosary to improve the characteristics of penitent one. Find additional notes. Добре. Добре, клипваме от това. Какво ни дава Skull of Birdred? It's apparent frailness slightly strengthens the... А, дава ни defense. Nice. Nice.
А сега от тук ли да минем или от, от другата страна? Нямам представа. Какво е това? А! Тук трябва да скочим да... Вземе това може би? Не. Thou hast called upon the winch of the Order of the True Shrine. In this place, може би в последствие ще имаме някакви дабл джампове. Help us these poor souls. Oh. Да, значи това е просто втория. А дали... Дали не е някаква ръчка това? Ще да пробвам с някакви... Въпреки, че не ми излезна. Нали видяхте, че на другите... Обикновено ми излиза нещо, което трябва да направя. Може би в последствие нещо, ще видим. Продължаваме напред. О! Тук да няма някакъв друг бос. Фаланкс в Бранон. Това какво е? 100 through life, whether friend and friendly, but 20 chaos are rose, there are left to flavor. Това какво е? Това са просто някакви collectibles. Добре. Тоест не всичко е някакво бонус, че не всичко ни дава някакви неща. Някои работи ни дават просто информация. Wasteland of the buried churches. Бате заровените църкви. Аз съм адски впечатлен от имената на местата. Ууш! Батенце. Може и повече да подсъкаме тази игра, аз съм доста впечатлен. Можем нагоре. Ооо! Некви трупове ме замерят с некви камъни, бати. Тук има бот, няма да сме насам. Това можем ли да... Не. Вземе с хема. Така ли иначе... Това не ни пъде. Стрима ли? Не би трябвало. От моята страна няма никакви проблеми. О, то трябва да го... Много е мазна тази игра, бе. Използвам много магията, може би. Батънце... Най-слабият 2019 ли? И горе в дясно тия неща, които ги събираме реално. С тях сигурно мога да си купуваме някакви неща. А след такова да мина надясно, мога и да продължиме надолу. А ако умреме, ги губиме и трябва да отиваме да си вземем от трупа. Което ме кара да искам да имаме сейф тук някъде. Но искам да потренираме. Тук в последния момент ми върза много. Искам да потренирам с тия, защото не искам да умирам. Тук имаме па наляво. Това е яко, че не ни свършва. Тук имаме някаква решетка. Чай да го пием тоя хила. Значи имахме надясно, нагоре. Дайте да имаме тук на... На сам какво. После се върнем, имаме и надолу наляво. Защото един вид надолу е по-надалече. За
малко да помисля. Тук има горе такова. О, има такива тапаци, дед ме стрелят с каманяци. Все ми се струва, че ще има някакъв удар, който ще ни дава възможност да... да удрим. Бебето от 38-9, мати. И това като ме плесне, ма някак. Не. Продължихме прекалено много надясно. О, тук ни дава батенци да се върнали да пробвам там наляво. А тук виж, имаме и нагоре. Аз това казвам, че играта изобщо не е праволинейна. Можем да се изберем всякакви посоки. Доколкото знам, можем да стигнем до някакви места, на които не можем да бием. И трябва примерно да се върнем. Ти сега ще ни изчакат ли какво? Тия нагоре да някакво става. А! Това му трябваше още един удар. Така е малко странно, че се избрали точно. Това го правим с все това копче горе на... на контролера. О май гад. На здраве, брат, на Винус Луканка съм, празнувам 9 месеца с приятелката ми. Зигич, баце, пожелавам ви много любов, евала, на здраве. Живи, здрави, много готино. Направо, е така ми става много приятно. Поздрави и на двамата. И аз по този случай реших да се заколя. Ей, сега трябва да се върна тук, за да си взема тялото. На здраве, ева. Живи, здрави. Ние сме в Китай, бе, Алберто. Мале... Вие осъзнавате ли къде? Ама ние всъщност... Горе в дясно... А вижте, че тук има стълба надолу. Аз изобщо не бях взял тази стълба надолу в предвид. Тоест, то още от тук ни е давало някакви различни схеми. Всякво тия трябва да ги бие надолу. Там се взема трупа. Доста... Доста не се отблагодарява играта, което е доста готово. Кога ще има Гринхел? Ами по-късно ще има Гринхел, че. Стигаме и до Гринхел. След тази игра... Оу, шит. След тази игра ще има едно... хорор шутърче. Подобно на Resident Evil 2 ще го пробваме. Него може и за по-кратко да го пробваме. Ето не ще няма да е толкова интересно, колкото това. Ще го видим и него и след това са цъконти Гринхел. Ау! Тук реално можем да слезнем, но аз искам нека си... искам да ми свикна на тия. Добре, ние са... тук надясно ли бидем? На Switch играе играта.
Дали не сам минахме? Я чат, кажете. Що трябва да ти да си взема трупа? Сами. Но това така не го взе. Леле, батенце! А сега какво става? Сега не си взехме тялото и умряхме втори път. Алберто. Нямам представа. Искали да видим тук надолу какво става, бе? А това са още такива. А още по-надолу? Има някаква врата наляво. Какво е това? За малко да се ухапа. Penitent one, you who carry the painful guilt in your cracked hands. Lend it to us and alleviate our burden. Lend it to us and wipe away our tears. Because it is an act of penitence. Ти какво си, кажи ми, че ми бъфнаха нещо меча. Visit makeup shrines to increase the power of your sword. You can spend... Добре. Yeah. Така, вижте сега за 2000 лева. Fort Combo Finish Attack. Като блъскаме, ние имаме 1300 лева само обаче. За 500 лева concentrates the power of the makeup of the longing the patient. Това не е чак толкова впечатлено. Отгоре да ги блъскаме. Е, това много ми харесва, но не стигат парите за него. Добре, за сега това. И оставаме с къси парите. Тази игра няма ли мап, който ти показва къде се намираш? Между другото, ето го мапа. И е някакъв такъв... докъде си стигнал, до там ти показва. Това малко ми напомня на Кеселвания. Има нещо. Но както видяхме играта... Чекайте сега, Сашо, видиме. Докъде ще стигне? Доста е филм. Аз съм и много слаб, да е. Това също е... факт. Не използвам много тая магията. Хем може и попро... О, вижте, видяхте ли отдолу има някакво болнощче? Яда ли? Всичко май се заслужава да се слезне. А, обаче явно има някаква друга схема. Кефът босовете.
чат, между другото, якижите от 1 до 10, как ви се струва до момента игричката? Интересно. Аз, по принцип, не съм по тия пикселейтед игрите и това ми се струва някаква доста приятно. Хем е някакво не е лесно. Хем за възможностите на играта. Музиката е отделно две работи. Не бутай, ма някакво. Различни оценки. 7-5. Десет, четири, осем. Оф. Трябва да събираме пари, за да си купим още. Много скилове. Искате ли тук надясно? Или всъщност ние тук се надясно. Дайте ми е надолу. Това взели ми кръв между другото. Ако цъкнем хикс, сигурно правим някакво дефлауч. Какво е това, бе? Какво е това, бе? Чак. Това остане на едно кръв, маняк. Тръгва се. Това е някакво огромно. Не, чайте си сигурно. По-добре ходим надясно, а? Оооо! Имаме хост от стрима на Дом Брутар. Привет на всички зрители. Привет и на Дом Брутар, благодаря много за хоста. Значи, обяснявам ви какво разцъкваме. Разцъкваме 2D Dark Souls тип платформер, в който не можем да се хилваме, не мога да правим нищо. И умираме постоянно и е много тегло. Обаче тегалото е яко. Подготвиш ли се с GG Talks? Аз по-рано говорих как да не се подготвя. Психически само, да не съм седнал да цъкам нещо. Но съм много хапи. Вижте, тук имам труп аз. Guild Fragments. Сещате ли си кое е това? Не! Това ни рековърва тия допълнителните бонуси. Не тия кешовиците. Ние сме на много малко кръв. Мерси, Иване, приятна вечер. Много се надявам да стигнем скоро до някакво сейфче. Тук и миналия път тръгнахме нагоре. Искате ли директно да минем надясно? Защото вече сме на по-малко кръв и... А! Виж, защото тоя голем има долу. Аз да не пропадна тук по някакъв начин. Тоя голем ще ме гони или какво? Има някакво дърво. Бате, дай ми някакъв сейф, бе. Много ми трябва някакъв сейф, но много малко кръв съм. О! О! Точно това ми трябва! Ой, сега можем да се спокойно да се върнем назад. Чичо, Ваня. Музиката ми
изпива мозък. Не, в смисъл, това хубаво ли е или не е хубаво? Аз се връщам назад. Когато се познаваш ли е Теотрит Пресли? Познавам го Пресли, да? Чай да пина аз един чай. Дали шло и долу. А тук какво става се? То не мога. Не е хубаво, ужас. А, не, брат. То много ме плеск. Я да се хилам. Ние сме близко до това между чекпоинт. Той са от началото ли ще? А мога ли? Не. Иваче, добър вечер, машинка. Разясни какво играш. Ами разцъкваме 2D платформер Super Dark, който много лесно умираме, но мене лично доста ми допада. Давай. Yes. Искам да го убием оня. А то вече дървото е свалено, брат. И трупа ми е тука, брат. Това означава, че сега тук ще стигна до... Не, тук просто се връщаме. Искаме ли... Не, не искаме. Продължаваме напред, не? Тук просто убихме тия. Коци, когато аут-тапваш картината на играта фризва. Ма аз не аут-тапвам. Аз играя на Switch. Има ли някакъв фриз, наистина? Нищо не аут-тапвам. Тък беше да пише, не можеш ли да го блокваш големия рот, ма ти го пръст. Често казано си замислих, че... О, вижте как ми пълни това. Тук дали няма да има някакъв бос. Реших, че понеже е някакъв много голям и едва ли ще мога да го... О, вижте как се мести отзад. Едва ли ще мога да го блоквам. Тук ще четеме книга. Някой друг има ли проблеми като Садаки? Има ли някакво забиване? On whose bronze the ordeals of those chosen by the miracle up on it, for the art of these images to be worshipped and revered, ornamentation must take place. His sculpted holiness watches us, rigid, from on high. But it is the relief of the bronze that dictates who is worthy of passing under its adorned arch. Find the holy visages, and the bronze will know. For fickle are the wishes of the miracle. Добре, бе. Значи също ти имаме надолу. А я вижте тука. Цак, цак. Има 1200 лева. Това е това, но, но ми харесваше за 1500 лева. Тук сме на пълна кръв, така че не трябва. Сега се върнем между другото.
сигурно са от има надолу. Дали ще можем ли да му да калцонте? Куц, куц, куц! Акулата, добър вечер, баце! Всъщност, ние дойдохме от тук директно. Надолу ли искате, нагоре? Май до сега нагоре един път сме гледали. Искате ли да видим какво става надолу? Не знам къде отидем, обаче е някакво много дебело. А! Sister of mine, a cipher told to you, someone is heading towards the forbidden gate. Забранената порта ли, бе? Someone who seeks the purge and excommunicate добър вечер, баце. Добър вечер на всички зигич. No, no. Do not place your doubts on me. I am ready. Тоест не искам да идва сестра ми да ми помага, защото съм батка. Тук сега надясно ли надолу? А виж как сменихме тук обстановка. Какво става тук? Cleanse your guilt in exchange за 200 лева. А то гилд, какво ще рече? 200 лева са много пари, бе, брат. Майте. Ние тук си прочистваме вината, маняк. Добър вечер, Гошо. Здравейте, момчета. Тук наляво или надясно? Или надолу? Всъщност надолу не може, защото не сме отворили. Сейвче, доста приятно. Добре, сейваме тук и продължаваме надясно. Ние се отдалечихме доста от статуята, с която... О, вижте, имаме нов. Където има кръв. Ние може ли да правим нещо? Оттаде. Бате, тия с тия свещници са доста дебели, няма да крия. Може ли чакате? Дали може ли? И аз си спия една кръвчица. Дали чу се, дали не можем да ги... да им точваме. Тук има и някакви... вази. Китайските вази на баба ти Алена. Тук може и отгоре да се мине, без да ги пипаме тия долу. Пия още кръв. Тук са доста тегави. А! О! Как го правихме тук? Явдайте да си оправим сейфчето, батенце! Тук е много лесно беше. Дайте сега да видим. Ме
музиката верно е някаква много deep, пак. Някаква много dark и всичко. Със сигурно по същия начин. Ще минем в дясно и ще слезем надолу. Чакайте. Мале, какви сте духове, бе, бате? До сега, какво ще ме чака там? Некво ритуал, че ли ще правиш, маняк? Добре, защо съм на другата страна? Тие трябва да ги блъскаме да правят ритуалчета. До я пиерки. Какъв е тоя, бе, бате, на трона? То според мен с това гигантско оръжие ще ме боцва от много далече, маняк. А, виж какво отгоре на такова бъдъдно. Не ме буди, бе. Ела тук. Чек, чек, чек. А, то може само високото. Тие са свещниците, само с прескоци. О! Дете на мъката. Некво беше. Малко помислих. Добре, и сега всъщност сега ще ни даде пак да се върне, да? Ще мога да си отворим. Та игрица много ми напомня на една Atari игрица. Аз мисля да си седам тук. Прогрес. Защото ти е доста ме клацвонта. Бавно, славно. Имаш на диски... Atari игрица. А мен между другото много кефи това на Switch, че са се пуснали някакви супер old school игри. Може да цъкаш. По-късно ще играем още на Switch и ще ви покажа някакви работи. Добре, за щастие това няма falling damage. Така... Да се получим, бе. Налево ли е надясно? Между другото имаме 1600 лева. А! Какво е това? Некъв магазин. Какво става, Чичо? Let us be captives of the miracle, penitent one. Do not be surprised to find this merchant here. This ancient occupation requires me to be wherever I can obtain rewarding benefits. Извинявайте. Трябва да се направя още чечинче. For what I sell, Candelaria light up like the high bonfires. I will not ask you for any money whatsoever. Those forbidden tears you shed would be more than enough for me. Значи сълзите, ние събираме сълзите, това горе в дясно са сълзите на тия, които сме убили. Така, какво да си вземе са? Ние знаем ли кое? What I am offering you here is as lustrous as the first star of... And may my eyes be blinded if I'm lying. Empty trash, there is no trace, huh?
Grace, бе, and destroying surrounding. За 1000, но... Я да видим това какво е. Behold what I trust me. A forbidden key that was guarded by David's brother. Това пе за 400. Нищо интересно да се строя тук. What I am offering you. Добър вечер, Добка. Is as lustrous as the first star. May my... За 1500 лева. Нищо не ми харесва тук. Трябва си, няма си давам пари тебата. Аз си имам някакви култови скинове, не скинове, ами скилове. Да алоквам, тук ще си продавам нещо. Ще си давам сълзите за някакви глупости. Я по-сериозно малко. Добре, отиваме надясно. Нико, здрасти, баци. Тук моля се мушне. Е, зиги, че сега къде бачкам, баци. Нужно ли да ти давам адрес? Това им чувство, че ни клъцне. Добре, за щастие не ни клъцна, но ни клъцнаха някакви други работи. Клеконте ме тука. Чек са. Това нали няма да ми закачи шапката? От това ще ме... Чакай. Стой тук. О, не, това... То тука. И сега можем реално да се върнем от тука ясно. Тие до сега не са могли още веднъж да ме ударят. Но се радвам. Не искам. Това не трябваше да става. Не, не ме буди. Не ме буди, дебел. Не. Умрях ли бе, бате? Рект. Къде сме са? А, добре, сега сме на... Не сме чак толкова далече. Цик. Уоу. Якото значи тия и няма значение, че се допираш до тях, няма проблем. Тук къде имаш и бот? Батици! Не! Не! Омага! Защо не се фащате? Чакайте, защо сега ще умреме тук? Я да си спия пак, в всеки случай. Им чуш, че тук скоро няма да намерим. Ай! Искате ли? Така. Бата ще ги научи тия и ще поудяваме. Куец, куец. Мале, но е... Играта е много забъркваща, че аз млъкнах, защото просто много ми е интересно. Ай, наистина не е лесно.
Ara mira. Що не слезна? На тази игричка графиката и геймплея много ми прилича на първата игра Принца на Персия, която се играше под DOS. Добра игрицата, кефи. Мене определено ми допада и има много за... А! Да слезнем... На много малко кръв сме машини, всеки момент може да умреме. Записът стана 1 час между другото, така че умреме ли? Уоу, тук може би ще намерим нашата смърт. Освен ако не, дойдем по средата и не използваме магии. Не можахме дори да си кастваме магията. Игричката е определено интересна, особено ако се забъркате още повече. И ако сте по-добър с контролера, всичко е досвикване естествено, така че да. Ми това ще бъде моето видео на No Thanks тества на... Как се казваш игричката? Blasphemous. Определено, според мен е точно за пътешествие някъде, за да се подсъкаш, така да си подциклиш. Хем да... О, вижте, 1889 сълзи съм събрал, само ще си купиме оня скил яке. Но да, това е, ако ви е скефило игричката, отдолу, както казах, ще има линкче в описанието, където може да вземете. Ако ви е скефило видеото, може да плеснете лайка, дизлайка, разбира се, ако не ви е харесало. И се видим скоро, поредната лудница. Между другото, последвайте и стрима, тъй като там най-вероятно да си играе играта. Чао-чао от мен, всичко най-хубаво, машина.